Забравих къде беше, пак да хванем сигнала. Ето точно тук да оставя багета тук някъде. Вземем машинката. Тук някъде беше. Опа, дистанционното. Ще да видим какво е. Тук на земята ще го оставя. Има желязо. До желязото го дава на бакър. Тук има нещо, бакър и желязо. Че да идем друга. Какво има? Ето го. Значи аз ето как хванах сигнал.